Чуя мислите. И здравейте, от начало ще започвам. Здравейте хора, аз съм Minecraft Бебе и ето ни е колицата. И сега, вижте, мех някаква стабела. Странно. Не мога да увеличавам явно. Ой, какво стана? Нещо са пусна. Дядо Коледа! Ето го и дядо Коледа. 2017 година. Ще караме снега. Без умиране. То път е без умиране, хора. Няма ще бъде. Хора, всичките клипове ще бъдат само 10 минути. За да мога и аз да гледам клипове. Не моите, а на... Хора, искам да се абонирате за Хелмбол. То е много як. За DVD или за АТО-3 Иванов. Писах АТО-3 Иванов. Напишете АТО-3 на английски. И те искат... И напишете от кой се абонирате. Защото те са много яки. Мисля, че ви харесват клиповете. Те снимат много яки клипове. Явно ще са пропуснали малко клипове. Ама това е нищо. Може да ги гледате. Много са клиповете. Ще мини много време. Някои снимат по 1 час. А дойдете, например, имаше 1 часов клип. Аз ще направя един такъв клип. Ама няма как да направя за 1 час. Ой, блъсна са. Поне тук е без умиране. Айде да пробваме да си бия рекорда. Ще си бия рекорда. Цъкнах. Не. Хикс. Хикс. Давай. Цък. Айде. Да си бия рекорда. Сега ще си бия рекорда. Знам защо не мога да си бия рекорда. Без такива. Ще си бия рекорда, 100%. Ще си бия рекорда, ще си го бия. Не си успях, ама повече рекорд бих. Не искам. Дойде само и ще го вземе. Край. Тя на там бе, колицо. Това беше за малко. Малко съм. Аз обърнах. Добре, няма да вземе нищо. Ние си караме. Аз съм роден да карам. Айде, чао. Ще си бия рекорда, хора! Ще си бия рекорда! Намали. Благодаря, че колице. Ще си бия рекорда, 100%. Ще си бия рекорда за минутите. Не! Пак! Айде, ще си бия рекорда! Ще си го бия. Не! Бам! Ще си го бия още надолу рекорда. Не само така ще карам на 25. Няма да дигам повече от 50. 51.
51 ста. Не го цъкам 51. Не, там. Ще си го бия. Хайде на нас. 52. Бих си рекорда! До нулата стигах. До нулата стигнах, хора. Това е... да ме се обърна. Хора. Я днес ще има само 4 клипа. Хора, той явно ще бъде за 6 минути и 20 секунди, така че айде, чао.